лесно се ориентира в лабиринтите на мола. Нищо, че е само на 14 години. Нали идва тук почти всяка неделя с майка си и баща си. Но за първи път бе в мола само с Войчо си Владо. В дните около Коледа той им бе дошъл на гости. А днес се реши да се разходи до големия магазин. През лятото Войчуи, който е планински водач, води групи на туристически походи. Тази година взе и нея. Беше незабравимо приключение. Калина още помнеше дъха на планинските ливади, вкуса на боровинките и пламъка на лагерния огън, който палеха вечер. Още в първите стъпки върху движещите се стълпи, тълпата ги пое. Родители и деца, младежи и девойки щъкаха по етажите, влизаха в магазините, накичени с коледна окраса и излизаха натоварени с разноцветни пакети. Изведнъж Калина го дръпна за ръката. Виж, Войчо, онова момиче там! Посочи тя едно дете на нейните години, което вървеше редом с майка си. От съседния й клас е. Казва се Елена, но и викаме Елфи. Момиченцето на име Елфи също го забеляза, но срамежливо сведе глава и отмина редом до майка си. Приятелка ми е от интернет, продължи Калина. Ми обади се. Не мога. Ние официално не сме се запознавали, разбираш ли? Не разбирам, каза Войчото. Това в планината не може да се случи. Момент. Извърна се той и заряза количката. Госпожице Елфи, може ли селфи? Калина се изчерви от неудобство. Какви ги върши Войчо и защо спира хората в мола? Защо ги притеснява? Елфи остави плика с покупките на майка си, приближи се до Калина и я прегърна. Извади своя телефон, протегна ръка и штракна. Веднага показа снимката на екранчето. Две усмихнати лица на две щастливи момиченца. А сега с моя преодоля смущението си, Калина. И селфито се повтори. Благодаря, госпожо. Поклони се Войчо Владо на майката. И на вас благодаря, млада госпожица Елфи. Пожелавам ви да бъдете истински приятелки в живота, а не само в интернет. Пък през лятото ще дойдете с Елфи да ви кача на Балкана. Там ще си направите селфи с връх Ботев. Такава снимка няма никой в интернет. Това селфи с Елфи ми го разказа Михаил Вешим.